Здравейте, приятели! Сега ще направим един бърз десерт, който за лятото е прекрасен, особено за хората, които искат да отслабват. Ние в момента се храниме с намалени калории. Всичко, което обичаме, само че му търсиме алтернативен вариант, който е с наполовина или поне 1/3 от истинските калории на продукта. Например, сега това е извара, но е нискомаслена извара. Ето тук пише low fat, което означава, че е нискомаслена. Това са мандарини. Това е също най-прекрасният продукт, който някога съм срещала. Въпреки че някога се пазех от неща, които нямат захар, но сега го ядеме с такава наслада. Това е десерта ни, както моя мъж казва, вече ядеме като в детската градина, първо, второ и трето. Да, този начин на хранене трябва да ядеш и десерт. Ето как изглеждат обелените мандаринки. Отворих изварата, сега ще я поставя в моята нинджа да я смеля. Това ще отворя и ще сипа тук, за да го разтвориме в врела вода. Тук съм сложила врела вода и количеството е 1 литър и 200 мл, защото всеки един пакет, а те са 4 пакета, би трябвало да бъде разтворен в 280 мл вода. И аз така си смятам, понеже после трябва и студена да бъде сложена същото количество, аз затова слагам малко повече вода и после като добавя плодовете и изварата, гъстотата на мен ми харесва. Смлели сме вече котич чиза и сега наливаме врелата вода в желатина. Дъжната пара и замъгли камерата. И така ще оставиме, докато се разтвори. Може да му помогнем малко с това баркало. Хладилника си и аз като Джейми Оливер нещо хартисало, примерно тези боровинки, и това съм правила на децата сладолед, плодов, замразено манго смляно. Го правиме във формичката като сладолед и затова явно формичките са били по-малко от сместа и съм го замразила. Гледам да не фърлям. Затова сега това ще го добавя също в сместа. Ето вече почти готова ни е сместа. Още малко да се разтопи и това. И ще я налеем в чашките. Приготвила съм си чашките с резанчетата парченцата мандарина. Тук имам и една пластмасова. Това е удобно, ако си носите на работа. Тия двете опаковки от котич чиза ще поработят още малко. Даже може и да не ги миете, да икономисаме водата на планетата. Сега още малко го разбърквам и го наливам. Ето ги готови, пълни чашките. Две не ми достигна течността и техните парченца ги разпределих навсякъде по малко. Те даже останаха най-отгоре. Сега всичко отива в хладилника. Може би след 1 час ще бъдат готови. И скъпи мои приятели, сега ще завършим с един виц за врачанин, шоп и македонец. Били на един остров да участват в Survivor и оставали 3 дена, обаче храната свършила. Обаче сега трябва да се яде и те са разбрали. Първия ден македонеца, втория шопа и третия врачанина ще си режат от тях плът, ще печат и ще ядат. Македонеца си отрезал от краката, от прасетата, пекли, яле и заспале. На другия ден шопа си отрезал от ръцете, от бицепсите, пекли, яле и заспале. И на третия, последния ден, преди да дойдат да ги приберат, врачанина трябва да ги рани, извадил си она работа, а те ахнали:
Ах, салам! А той е рекал, не, по едно кремче и легате. Така и вие сега яще по едно кремче и легайте. Обичам ви и до нови срещи. Харесайте ми канала.